никой пастир не бил в овцете си с стоягата. Той се използва като предпазно средство да се пази самия пастир и съответно ако стадото тръгне в неподходяща посока, той да хвърли тоягата, тя да изшумоли в храстите и да се върне стадото в правия път. Тоест, нека да приемаме тоягата в случая, връщам се към тази дискусия, да приемем тоягата като онази съвкупност от методи, които са различни в различно време. Ако едно време е било Макаренко, сега имаме социални грижи и служби, които се грижат за децата. Т.е. всяко време носи своят отпечатък, няма как да е иначе. Но тази тояга не е средството за бой, това не е маркуча на пералнята или там, кой каквото използва. Това е съвкупността от методи, с които родителят подхожда към детето си, за да може да го води в според него правилния път. Колко е правилен, това е друга тема. Но това е, имам предвид сумно, когато казва, че за защаденето на тоягата или за омразата към детето. Такъв тип текстове имаме много. И аз тук бих могъл да ги изборя. Значи, някъде виждах някаква статистика, че над 500 пъти срещу думата насилие в Стария Завет, което наистина е много, това означава, че е много често срещана дума и че много често става дума за насилие и трудно бихме могли да изберем всички текстове. Силно пропускам много неща за насилието, когато говоря за насилие, някакви си автоматично ми идва, усещам необходимостта да кажа някакви думи за възмездие. Защото то някак си върви в Стария Завет, особено ръка с ръка с насилието. Възмездието е онова човешко очакване на това Бог да реагира по определен начин, когато човек се усети обект на насилие. Самоличната литература особено е богата на такива моменти, в които човек се оплаква от нещо. Нещо, което възприема за несправедливо, неправилно, нередно. Усеща се по някакъв начин уязвен, несигурен. В това отношение в един много интересен псалом, това е псалом 57 според нашата традиция, 58 според масоретската традиция, в който такъв човек се оплаква от съдебната система в древен Израел. Няма да се спирам подробно на псалом, той е доста картинен, но образен, вътре се намесват интересни образи от Стария Завет. Старозаветните съдии се възприемат като аспири, като отровни змии, чието отрова понитва много бързо и смъртоносно. Тези аспири не искат да слушат гласа на Създателя си, т.е. те не се съобразяват със закона, но в крайна сметка псалом завършва по един доста оптимистичен начин. Казва се и ще се зарадва праведника, защото има плод за него, плод на справедливостта. Възмездието такова, каквото човек очаква от Бога, е радост за праведника, защото той не иска той да отмъщава. Същия този псалом се казва в един от стиховете, че праведника ще измие ръцете си в кръвта на нечестивите. Тоест, това отново един доста картинен образен език на свещеното писание. Иска да каже, че праведника няма да има нищо общо с смъртта на нечестивица. Знаете, доста известната история с мирането на ръцете на Пилат Понтийски. Това е онзи момент, в който човек изразява някакво неучастие в нещо. Така че праведникът не участва в наказанието на нечестивица, на грешника, на насилника. Той се надява Бог да стори това и за него това е плода на справедливостта, на която той се радва. Така че насилието в Стария Завет, колкото и богато да е то, има по свой контрапункт възмездието, което трябва да дойде от Бога. На това се надяваме и на това вярваме ние. Наред в тази групичка от думи и термини, може би трябва да вкараме и отмъщението, което пък автоматично, защото казахме, че възмездието идва от Господа, то трябва да кажем, че и възмездието, че отмъщението също не е присъщо на човека, а е нещо, което трябва да дойде като инициатива от Бога. Ще опитам да прочета няколко библейски разказа, за да можем да илюстрираме
тази идея за насилието и какво представлява тя, тя според нас. Каин и Авел. Първо, насилието се случва, при нас човеците по една много проста причина. Това е защото се опитваме да живеем в две царства едно време. Значи един път живеем в Божието царство, което няма насилие сред Христос, има любов. Но същевременно ние, освен че сме членове на църквата, която се опитва да живее в царството Божие, живеем в едно чисто човешко царство, държавата, страната, контекста си, социален, обществен, семейството и каквото и да е. И всъщност за нас човеците, това не е голямата драма, че всъщност единия свят не учи как не трябва да има насилие. Него няма насилие, него има чаша за причастие. Същевременно обаче другия свят, в който се спускаме ежедневно, много повече, отколкото сме в Божия свят, той е изпълнен с насилие. И тук всъщност човек проявява насилието, дори някой път без да го осъзнава. Когато Христос се е събарил сергиите в храма, трябва да бил гневен. Защо да не е гневен? Нормално той си гневи на това, което се случва там. Защото той в този момент е в човешкото царство. И тук по човешки се случват тези неща. Така и Каин и Авел. Излизат от изгонени, прогонени техните прародители от царството Божие, от Едемската градина, това е царството Божие. И спадат в един различен свят, в който свят вече има дори ако щете някакъв тип, те се конкурират, някакъв тип конкуренция. Един става земеделец, другия става животновът. И тъй като на животновъда на Авел жертвата е приета по-добре от Бога, Каин възнегодува, възрегнува и следва насилие върху брата, който завършва с убийство. Това е съвсем естествената реакция на това, което се случва. Ниневийците. Злото подгнение толкова много се разпространява, че стига до Бога. Бог взима някакви методи, праща пророка да им каже, стига реши. Те се съобразяват с Божията воля, спират да грешат, личат в летище, кайват се и така нататък. Но дълбоко в себе си, дива, който те съдържат, той продължава. И логично би било да очакваме, че Ниневия след наместата на Муга би бил трябва да стане един идеален град. Едно идеално място, където вече да цари само мир, хармония, симфония между човеците и Бога. Но то не се случва така. Напротив, Ниневия много бързо забравя това, което се е случило. Започва да води една много странна политика, като столица или като най-големия град на Асирийската империя, спрямо другите. И Ниневия става пак това омразно място, което всички мразят. И всъщност тук имаме пак отново за идеята за възмездието. И понеже Бог наказва Ниневия с унищожаване, ние другите се радваме. Дали това е Ниневия, столицата на Сирийската империя, или е паднал първи член от конституцията ни преди години, или е свършил режима на Съветския съюз, няма значение. Това са и ние Ниневии, които като паднат, ние се радваме. Ние нямаме принос от това, аз не съм учил да съволя Съветския съюз. Но аз, вилейки в тази антихристиянска империя, враг на моята идеология, на моите разбирания, и като един човек, който се надява на Божията милост и на Божията справедливост, при приключването на тази Ниневия, аз се радвам. Значи ние, християните, в този смисъл сме някакси отдалени от Бога да имаме тази радост, да разчитаме на нашия Бог, който ще даде възмездието и ще се радваме. Каин уби брат си, изгради град, за да се скрие в него, изгради своята Ниневия, но в този град него беше страх. Той убиеца, този, който беше силният, се скри и него беше страх. Това не е мястото и това не е ролята и това не е позицията на християнина. На християнина трябва да бъде обратно. Той трябва да бъде извън града, той трябва да бъде извън Ниневията, но да е спокоен за себе си, защото Ниневия не му трябва.